Deci da. Ах, си видиш тениската. О? Чакай, ти надясно ли падна, бе? И колелото ще е наляво. Нещо. Ари, бе. Ти сега ще го издърсаш. Сега ще се разбирам. Ще се правя за помарка. Къде малко? Аз карах за теб. Тепе малко. Вижте какво е. Какво правиш сега? Да ми допълни обувките. Да. Сега тук е. Де да си имаш? Не, майно. Спря го. Няма, няма го пускаш. Интересно как винаги като си кръбен падаш. Що ме е кухен, че не зад те? Душата е тук са лъжи. Е, поне това път го фанах на камера. Е, фанал го се. Е, ми той не може без тия раз. Е, това път. Ти кормилото си усукал, бе, моите момче. Обърне на обратно да го ето. И тук пак добре, че нали рано спрях. Е, дъбото ще ще спре. А? Дъбото ще спре. Да. Или това какво гадно направим сега? Да. Това не трябва да е така, дай това не. Получи са на арменския поп. А. Изправи кормилото. Не,
Не, не, не. Това е просто велико. Ай, че има буби, бе. Ама движи се напред, де. Движи се напред, по-лесно се качва. Сила работа, развалиш клипчето. Има спиране, легло.